Много по-лесно е да кажем на децата ни за Дядо Коледа. Добрият старец, който идва, който подарява подаръци на всички, може би не на лошите деца, само на добрите. Така ги държим и малко под контрол, за да могат да слушат поне до 25-ти, преди да им дадем подаръците. Но защо ни е толкова трудно да ги научим за какво всъщност празнуваме на 25 декември? Защото Дядо Коледа идва веднъж в годината. Носи ни много радост, много топлина, много подаръци, но всъщност най-големият подарък е Исус, който дойде за нас на този свят и който ни дава тази топлина, тази радост в сърцата, това освобождение не само веднъж в годината, а за целия ни живот.